На прага на есента, през най-магичното време от годината, в град Доспат се проведе изложение вкусове от Пирин и Родопите. Ела и опитай! Това е първото събитие от такъв характер и мащаб на територията на Сдружение местна инициативна група Високи Западни Родопи Борино, Доспат, Сърница. Сдружението осъществява дейност в една от най-живописните зони на страната, на територията на 3 общини – Доспат, Борино и Сърница, и 2 области – Смолян и Пазарджик. Районът обгръща 654 квадратни километра, население от 15 149 жители и 16 населени места. Определя се като високопланинска гранична територия и попада в обхвата на необлагодетелствените райони на страната ни. Ландшафтът е среднопланински и високопланински, с високи планински била, дълбоки речни долини и обширни тектонски котловини. Сред най-значимите природни богатства в този район на страната ни са язовир Доспат с дължина 18 км и природните феномени Буйновското ждрело и Ягодинската пещера. Стремежът към устойчиво развитие на местните общности обедини в проектно партньорство 2 местни инициативни групи – местна инициативна група Високи Западни Родопи Борино, Доспат, Сърница и местна инициативна група на общините Гоце Делчев, Гърмен и Хаджидимово. Целта на обединението е привлекателното промотиране на локалната идентичност на база на специфичния териториален потенциал, продукти и производства от местен характер. Всяко едно от двете сдружения осигурява свой принос за разпознаваемостта и конкурентноспособността на своите територии и атрактивността на произвежданите местни продукти. На 14 септември 2024 година в град Доспат се проведе изложение вкусове от Пирин и Родопите. Ела и опитай! Забележителното събитие се проведе по проект за вътрешно териториално сътрудничество на 2 местни инициативни групи, съфинансиран от Европейския съюз, чрез Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони и Програма за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година. 23 местни производители от 6 общини взеха участие в изложението. Посетителите се запознаха с производителите и имаха възможността да опитат неподражаемите им продукти, като се потопиха в кулинарно преживяване, обгръщащо всичките им сетива и възприятия. Защото храната, когато е подправена с романтика, ритуалност и щипка спомени, се превръща в дар, който буди благоговение. Млекопроизводителите от местни фирми или малки стопанства представиха вкусни и качествени продукти, произведени от натурално краве, козе и овче мляко. Млякото е безценен лечебен еликсир. Няма друг хранителен продукт за човека, който така сполучливо да съчетава всички необходими за организма вещества. Хипократ го определя като най-съвършеният продукт на храненето. Освен млякото, голямо значение в менюто на човека през всички периоди на неговия живот имат различните млечни продукти – сирене, кашкавал, извара, масло. Подобно на своя първоизточник, те съдържат всички основни хранителни вещества в добре балансирана форма. Почти няма кухня, в която сиренето да не се употребява, а кашкавалът е един от най-популярните и обичани видове сирене в страната ни, отличаващ се със своята текстура, аромат, вкус и топене.
Двама от производителите представиха продукти от качествено месо, отгледано в собствени ферми. Месото е продуктът, без който ние, българите, не можем. Освен, че ни носи щастие, желязото в него е 5 пъти по-усвоимо от това в спанака. Осигурява необходимия на организма протеин и съдържа 9 незаменими аминокиселини. Семейна изба от град Гоце Делчев, която набира стремително популярност, ни представи произвежданите от тях вина от 25 декара собствени, натурално чисти лозя, където с много любов и грижа отглеждат сортовете Сира, Рубин, Каберне, Фран, Мерло, Каберне Совиньон, Тамянка и Мускат от Онел. За производството на вина с сортовете Шардоне, Совиньон Блан, Алиготе и Маврут, избата се доверява на подбрани гроздопроизводители, които споделят същия стремеж към качество и хармоничност на гроздето, от региони, в които тези сортове могат да развият пълноценно своя винен потенциал и зрялост. С интерес и задоволство посетителите опитаха меда и пчелните продукти, произведени от местни производители, чието пчелини са високо в планината. Защото медът е сладък и полезен, за всяка възраст е потребен. От природата дарен е да се храним всеки ден. По лъжичка 2 и 3, със сладък вкус да ни дари, с сила, здраве и дълголетие да ни зареди. Продължаваме да разкриваме тайните на здравето и чрез консумирането на плодове и зеленчуци. Те са отличен източник на основни витамини и минерали. С високо съдържание на фибри осигуряват широк спектър от антиоксиданти за укрепване на здравето. Местни производители представиха пресни плодове и консервирани плодове и зеленчуци, чрез които възраждат автентичния български вкус и традиция за консервиране, приготвени без компромис на качеството и без консерванти. Съвременните традиции в козметичната индустрия са насочени към употребата на натурална и биокозметика. Участие в изложението взеха производители на натурален боров катран и продукти, добити от чиста лавандула и лавандулово масло. Смята се, че те са сред най-мощните природни лечители, които са особено подходящи за овладяване на редица заболявания. Посетителите на град Доспат и изложението се насладиха на прекрасните сладки изкушения на местен производител, който печели клиенти с високо качество и отличния вкус на предлаганите закуски и вкусни десерти, приготвени по домашни рецепти. В събитието взе участие и производител на облекло, който в резултат на изпълнението на проект, финансиран чрез стратегията за местно развитие на МИГ Високи западни Родопи Борино Доспат, Сърница, закупи цветни дигитални принтери за печат върху текстил и произвежда изделия под собствена марка. Сред цялата тази палитра от продуктово многообразие, шеф-готвач от град Доспат и самодейци от местните читалища ни възхитиха с кулинарна демонстрация, като приготвиха традиционни ястия от местни продукти. За доброто настроение на гостите и участниците допринесоха самодейни групи от местните читалища и популярни изпълнители.